Здравейте, приятели! Това е положението към 15 май 2025. Това е малката оранжерия в къщи. Това са доматите. Преди малко ги минах с малката мотичка. Тук по средата пътечката също трябва да я мина, защото е много затревяла. Ето с този инструмент я минах. Минах тези два реда. И сега остават краставичките, които трябва да мина. Да ги престържа само, защото тревата не е голяма, както се вижда. Просто трябва да ги престържа, защото като стана много голяма тревата, като стане и няма да мога да се справя лесно. Ще затревее много и ще стане така, както е тая пътека. А така не бива да става. Ето там. Тук е голямата оранжерия. Тя е готова за редове и засяване на различни култури, най-вече домати, чушки, краставици и така за по-късни. А тук вече са засадени картофите и вече започнали са да излизат. И тук също трябва да бъде оплевено, защото започват да излизат и плевели, не само картофи. Ето вижте на какъв етап са картофките. Това е за сега. Продължавам да работя, защото няма много време, така или иначе. Ето ги и бутилките, които трябва да измахкам, защото с тях покривахме растенията, за да може да не им е много студено, да не измръзнат през нощта, ако има слана и такива неща. И така. А ето там са заедно с краставиците и доматите, които са в малката оранжерия. Тук са и тиквичките. Ето ги, тях също трябва да ги оплеве след малко, за да може да се развиват и да няма много висока трева. Ето тук има разни подправки. Това е банан. Има разни други подправки. И така, копъра и магданоза също трябва да бъдат оплевени в най-скоро време, защото много добре върви. Поливаме го от време на време, пък и сега много валежи има. Той е до тиквичките, ето ги тиквичките. Ето го магданоза и копъра. Много добре върви, обаче много и трева има, което трябва да се поправи в близките дни. Така или иначе съм го подхванал, трябва да го свърша.